Здравейте! С това видео искам да ви покажа как бях измамен от фалшив профил на LavaBear. Моля ви, споделяйте това видео с всеки, да се опитаме да се защитим взаимно. Схемата беше следната. Свързват се с мене и казват това. Здравейте, че съм спечелил от giveaway от нещото горе на LavaBear. И после продължава. Даваш си телефона. След това след като си го дал, те се свързват с тебе и ви излизат ето такива кодове. После ги давате и става ето това. Вие успешно закупихте Apple към Apple Sale на стойност 21 лева 99 стотинки. Следващо на същата стойност и две следващи по 4,50. Затова не се доверявайте на такива неща. Нищо безплатно не съществува. Затова, моля ви, не се връзвайте. Сега искам да ви покажа разликата. LavaBear, този, който ми писа, и истинския LavaBear. И като имам доста публикации и доста повече последователи. Затова, много ви моля, споделяйте това видео с другите. Не го правя на шегичка. Както видяхте, това получих. И благодаря ви, че гледахте. От мене. Чао.